български граждани, едно огромно количество хора, които нямат българско самосъзнание, които имат съвсем различна от нас религия, начин на живот и общо взето живеят няколко века преди нас. По бит. Да. Оттам вече идва истинския проблем, защото не просто ще се подмени генофонда на България. Да, това не е просто някакво така патриотите да се дразним и да се ядосваме. Тук става въпрос, че се вкарва една армия от младежи между 14 и 28 годишна възраст, която армия, тя в момента, в който придобие права, български права, може да управлява изцяло живота в България. Тук става въпрос за това, че Български Хелсински комитет и други подобни организации много добре им обясняват техните права. Те знаят как да протестират, в техните държави се разпространяват опътвания, в които те знаят точно като дойдат в България какво да направят, при кого да отидат и колко дена срок има за обжалване на всяка една процедура. Тези опътвания се разпространяват на няколко арабски езика. Между тези езици е и езика, на който си говорят терористите от ИДИЛ. Мангали. Каква е работата на Българския Хелсингски комитет да обучава терористите от ИДИЛ? Какви са правата им в България? Затова приказваме всички граждани на този протест. Не сме много хора, но не сме и малко. Заповядайте следващата седмица пак по същото време на площад Независимост от 18 часа, за да кажем нашето не и да се обърнем. Ние не сме против мигрантите, защото те също са пионки в един театър, който се случва с всички нас. Ние обаче сме против това те да поставят правилата в нашата държава, да си вървят. Между другото, в Саудитска Арабия има центрове за бежанци, които са 3 милиона бежанци. Защо те трябва да идват тук? Ние знаем защо и кой режисира този театър, но в момента ние нямаме такива сили да му се противопоставим директно. Обаче това, което трябва да направим е първо да запазим нашите граници, да запазим нашата територия, да запазим нашата държава. Защото изгубим ли България, ще изгубим всичко. И всички, които политиканстват и си мислят, че трябва да има промени в Конституция и така нататък, всичко това ще бъде на вятъра. Нашите граници в момента са най-горещата точка, които трябва да се опазят. И тъй като правителството не се интересува от това, можете да влезете във Фейсбук и да видите какво публикуват граничните полицаи, в какви условия те живеят. Те си правят землянки, събират дърва от гората, върху тях се мятат нейлони, палят си огън, нямат екипировка и само коментират, че постоянно ги лъжат. Лъжат ги, че ще им занесат дърва, лъжат ги, че ще им занесат фургони. И че когато дойдат представители на Еврокомисията, ги водят на съвсем различни места. А нашите хора, за да стигнат до наряда си, трябва да минат 7 км в колта. Значи в Калса върви много трудно. Те пристигат и вече нямат сили. Защото нямат техника, която да ги закара до там. Поради тая причина ви призоваваме, не бъдете безразлични, не бъдете безучастни. Включете се в нашите протести. Може би сега ще имаме и по-голема разгласа, защото имаше журналисти и ни показаха. Елате пак следващата седмица и казвайте на своите приятели и познати, защото заплахата е голяма. Просто ние ще си вкараме едни българи, които не са българи, които могат изцяло да подменят живота в страната. Благодаря.